Добре дошли в ново видео, в което... Какво ще правим? Да, сетих се. Правим реакция на първото видео от Светът на ванката, в което съм участвал. Сега, нека да отворим тук. Леле, от кога не съм работил с лаптоп? Отваряме YouTube, много интернет. Какво? Брадър, как така? Имаме интернет. Честито да не. Тук се отварят някакви роблокси работи. Влизаме в YouTube и си пускаме Светът на ванката. Така. Влизаме им в профила, имаме на видеос. Долу в коментарите как ще ме се смеете. И я пишете долу в коментарите кой от вас използва лаптоп или компютър, какво използвате по-често. Oldest. Така. Отиваме на стария. И ето го. Предсакан Светът на ванката, 3,3 милиона гледания преди 6 години. 6 минути и 54 секунди. Ай, пускаме. Направи си застраховка за пътуване. Айде. Почваме ударно с The Clasher. 48 000 харесвания, човек. Вай. Здравейте, приятели! Аз съм Салами Кошар. В днешното видео съм ви приготвил един мистериозен giveaway. Абонирайте се за канала, за да спечелите тази неразгадана тротинетка. Като каза giveaway, между другото в момента ще направим един giveaway за сайта ни за BrainRoti, така че линк в билото. Някой си хареса нещо може да поръча, а пък giveaway скоро може да го очаквате в Instagram страницата ми и TikTok страницата ми, където ще ги намерите също, линк в описанието. Нека продължаваме. И сега, хора, нека да не се отклоняваме повече. И един път за винаги. Бай. Ти виж макъв съм малък от. Искам само да ми видите косата, как в левия ъгъл все едно някой ме е изял, брат. Тук още между другото тренирах футбол в нефтохимика. Но вече тренираме планинско колезене, защото футбол мисля, че е ясно. Нека продължаваме. Да се обединим в едно цяло. Се абонирам за канала. И да си помагаме. Ей, сега ще притисна бащата. Отдолу ще Той ще ме го купи. малката си сметка. Без това то с Кошар само лъжи. Съвсем малко парички. Как още от първото видео почвам да искам пари. О, майко. Също така, не забравяйте. Мани, само толкова спалери останаха с ракия. Пък леко нещо за лекарство. Аз сега като се замисля, тя ракета лекарство е. Къде е разходи? Колко много пари. Няма да стане тая работа. Климатици ще ви включвам. Айде, ще се обличате. Съобразявате малко. Го зна колето. По една ракия пиете им топло е. Всичко е наред. Айде. Тате! Го наглея влеза. Няма. Ми какво правиш? Това е най-съща, Георги, това е най-съща. Пах ти бъгна, чакай, сте малко се върна. Ми косата е луд, тя косата ми кой ме е изял така е. Ти, кажи кой искаш. Нали утре е Коледа и аз тук си харесах една тротинетка. Ще ми я вземеш, нали? Тук умирам от смях, човек. То по принцип винаги е така. Значи, като трябва да си имаме нещо между другото и като ми е супер смешно и направо тук отвътре, стискам с зъби, човек, защото направо умирам от смях отвътре и трябва да се направи. Или пък ръката в джоба и направо стискам с щипе, човек, защото направо ще умра от смях. Дай да продължаваме. Сега съм се обяснявал тук като някакъв ненормалник. Георги, ти хубаво си я харесал тази работа, нещо бележи, оценки да ми покажеш. От началото на учебната година след това видял един път да седнеш да учиш. Това училище там ли е, няма ли го куп? Аз умирам от смях. Правим ме! Как мислиш тази работа? Как бе, татко? Аз съм отличник. Всичко е супер в училище. Тия номера и аз съм ги въртел едно време. Не е ли черно на бяло да видя, аз не признавам. Хубаво ще видиш. Сега ще го донеса. Айде видим тази работа. Сега ще ами го донесете. Аз сега съм умен, сега ще видиш кой ще направя. Той ти си имал бележника. Той е бил тук, аз мислих, че някъде в училище си го забрал. Тук е! Бах ти гласа. Нещо? Някоя двойка? Някоя изненада вътре? Няма е! Значи тройка, ако видя същата работа, знаеш? Няма и тройки! Четворка? Няма е, виж! Значи виж какво? Ако видя някоя петица, да знаеш, сделка няма.
Нали че казах, че съм отличник, бе? Значи, Вишко, ако видя отзади някоя забележка, отсъствие, край, подарък няма да видиш. Ще видим тази работа. 6 милиона. 6. Какво направих? Ти ще се... Чай да аз състоя нещо. Няма състоя. А това е бележник, бе. Ко стана, бе? Взяли? Ти ми обеща, сега ще ми го вземеш, нали? Ще ми го вземеш. Обеща, обеща. Сега ще ми го вземеш. Гого, слушай сега, той тя Коледа ще измисли нещо. Що мога ти говоря? Чакай, бе! Нали ти показах бележника, че... Интернета пак спря. Бах му майката, аз съм още на 3-та минута и той пак спря, бе. Какво става тук, бе, брат? Ти бая с мен. Пак се отсвърза. Той дори не ми излиза. Обеща, че ще ми го купиш. Ко стана? Ти доверие ли ми нямаш, бе? Казах ти, утре дява Коледа ще измисли нещо. Бърза вече наше като парле пред майка си. Днеска Коледа ли? Още от първото видео машани. Бе такова нещо, бе. Ама да знаеш, троченетка искам. Добре, не разбрах, сега казах ми нещо, бе. Сега, айде ти там си играеш. Той много учно се извади, бе. Бах ти весели. Ко правя с ръците, бе? То няма подаръци. Имам един въпрос към Ванката. Защо единия крак на твато на елхата липсва? Къде се е диспалнал? Къде ми е подаръка, бе? Нали казах, че дядо Коледа ще ми го донесе? Бах ти изнервения дето. Че ти на колко години стана, още не вярваш, че има дява Коледа? Няма дява Коледа. Ми баща ми, ти на колко години стана, бе? Още ли вярваш, че има харчени бележници? Георги, ще добре! Гледаш къв съм умен още от малък. Сестра ми. Между другото, не знам къде се изпари сестра ми Симона от видеята. Не съм питал и аз не знам. Сигурно не емигрира някъде, де я знам. Може да е на Хервентифен или в Амстердам. Знам ли. Нека да продължаваме. Какво става тук, бе? Симона, ти къде пак, man? На Хелуин ли ще ходиш? Не, няма да ходя. И се казва Хелуин. Ми какъв е толкова нема? Дява Коледа ще ми играеш, бе? Не. Бременна съм. Ай, весела Коледа! Тя сигурно заради това е избягала на някъде, защото е бремен. И интернета пак спечи. То това е видеото. Интересни работи. Реално това е първото видео, в което съм... Първото видео, в което съм участвал, между другото, е едно за трева. Как искам трева. Сега ви го пускам направо да го видите. Аз хубаво сега задах 10 лена на шалното. Пък той каза, че ще ми върне 5. Добре, аз сега как ще купя хамбургера? Той струва 2 лена. Къде мога да си купя малко трева, бе? Колко предаш? 10 ля. 8. 5. 2. Добре. Добре. Дай 5. Чакай малко, е. Да? Това е тая трева, е. Райграс. Добре. Реално това е първото видео, дето съм участвал. Сега ще ви разкажа каква е историята, нали, откъде започна всичко, какво прави такъв тъпанар като мен е там. Реално, баща ми се познава с
с него и с баща му от много време. И реално просто отидах за снимка. И нали, отидахме там, снимах се. Тогава ми казаха, че има такава роля. И помня, че искаха да ме видят TikTok-а, защото аз тогава качвах клипите в TikTok, ама качвах мега мални глупости, брат, с някакви ефекти, някакви огъни лед, някакви, примерно, омага хора, вижте какво прави, си слагам една монета тук и прави това. И монетата не пада. И направо умрях от кринж тогава, защото качвах и такива малумни глупости. Та реално сигурно са видяли, че съм глупак и затова са ме взели. И тогава ми казаха да пробваме с едно видео. Тогава направихме това с тревата. И аз тогава направо ходих там, избирах дрехи, това, онова, да снимаме. И така почна всичко. Надявам се да съм ви отговорил на някои от въпросите, тъй като постоянно ме питате от кога, какво, защо. Та реално съм почнал преди 6 години и нещо. Реално като съм бил на 10 горе-долу. 10-11. Кой клас е това? Сега съм 10. Четвърти клас, нещо такова, да, четвърти. И така. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви харесват подобен тип видеа, реакции, не само на това и на други някакви глупости да реагираме, може да пишете в коментарите какво да е следващото видео. И така. Благодаря ви, че останахте. Лека и спокойна вечер. Сега трябва да ставам да го спирам. Пак ме мързи. Аре.